До края на установения срок, 1 юли, беше получена една номинация за удостояване със званието почетен гражданин на Стара Загора за 2020 година. От името на Съюза на народните читалища в края на юни е постъпило предложението за доктор Иван Нанев Аяров. Той е председател на Народно читалище Свети Климент Охридски 1858. Ето какво гласи биографичната му справка, приложена от пресцентъра на община Стара Загора. Иван Аяров е роден на 27 декември 1939 година в село Рубките, община Черпан. Произхожда от семейство на среднозаможни и предприемчиви земеделци. Началното и средното си образование получава в родното си село, средното в техникум по ветеринарна медицина в Стара Загора, а висшето си в Висшият институт по ветеринарна медицина София. От 1992 година е избран за секретар на едно от най-старите читалища, малко след това става и председател на културната институция. Иван Аяров е автор на няколко книги, носител на голямата награда Свети Климент архиепископ Охридски и почетен знак Свети Климент Охридски за изключителни заслуги към читалищното дело в града. Награден е като заслужил родоизследовател и краевед. Удостоен е и със званието будител на Стара Загора 2018 година от Съюза на учените в града, а през тази година получи приза заслужил читалищен деятел, връчено му от Съюза на народните читалища, за изключителния му принос в развитието на читалищното дело в България. В биографичната му справка към предложението за почетен гражданин обаче липсва периодът от живота му, в който е бил агент на държавна сигурност от 1987 година. Решението на Комисията за установяване на принадлежността на Иван Аяров към бившата държавна сигурност е от 28 март 2017 година. В мотивите на вносителите иначе е упоменат 80-годишния юбилей на Аяров. Предложението е подкрепено от инициативен комитет с председател Катя Павлова и близо 25 души членове. Отличието почетен гражданин на Стара Загора се присъжда с решение на Общинския съвет по процедурата, предвидена в наредбата за наградите и отличията. Връчва се по време на общоградското честване на празника на града 5 октомври. Предложението заедно с приложеното писмо за подкрепа са достъпни в сайта на Община Стара Загора, раздел обявление на Общинския съвет.